се състои от 18 живописни работи върху платно и хартия, правени през последната година, специално за пространството на галерия Нюанс. Идеята се роди постепенно в процеса на работа. През последната година работих много с хартия и работи върху хартия не съм показвала от 20 години, може би. Такова удоволствие ми достави работата с хартия. Работих с акварел, с туш, с маслени бои върху хартия също. Самото правене на нещата, всичко беше едно удоволствие за мен голямо. И в процеса на тази работа изникна и заглавието на изложбата. Всъщност това е удоволствие от творчеството, удоволствие от работата, удоволствие от откриването на техниката, удоволствие от случайността на разливането на боите, която не е случайна, разбира се, но то е един много хубав процес, който води художник. Не аз го водя, той ме води. И в процеса на тая работа изникна и заглавието. Насладите, това е радостта от живота. Всяко наше действие е продиктувано от насладата. Дори пускането ни в опасни премеждия, състояния, пътувания, допира, слушането на музика, четенето на книга. Абсолютно всичко е наслада, поне според мен. Тръните е от това, че никой не знае една наслада докъде ще го отведе. Пътя към нея понякога е труден. Резултатът е опасен. Насладата е нож с две остриета. Никога не е спокойна и това е хубавото. Понякога човек се втурва в нещо, в някакво предизвикателство. Резултатът е абсолютно неизвестен. Затова са трънливи. Затова лесен път няма в нищо, дори в насладата, дори в удоволствието. Големия формат е свобода. Аз съм от натурите, за които свободата на изказа е от съществено значение. Не понасям ограничения. И точно големия формат ми дава възможност да се разкрия, да поиграе с цвета, с формата. Това е необятност. Естествено, трудно е от много гледни точки, от това, че няма как да се съхрани, не може да се продаде. Трудно се намират галерии с такива пространства, но това е. Това е, което мога да правя по-добре. Естествено, че големия формат е свързан с нещата, които предпочитам като тематика за работите. Естествено, това е свързано и с природата, защото главно пък от това се вдъхновявам.
Не, тук мога да кажа за слабостта на мен и на моя съпруг към вулканите. Двамата сме покорили два вулкана досега. Надявам се, ще има и още. През 2011 година, мисля, че направих, да, в галерия Юзина, имах една изложба, която беше само с голям форматни неща. Тя се казваше 150 на 210. Мина много успешно. Пространството беше идеално за показването на такива работи, бяха абстрактни. Колорита беше много силен и съм силно пристрастна към тази изложба, наистина. Една от, както се казва, крайъгълните камъни в моето творчество. Най-близко е заминаването ми за Венеция. В Мурано ще участвам по поканата на една галеристка от Падуа в Арт Експо Мурано, което е съпътстващо събитие на Венецианското биенале. Там също участвам с една голям формат на работа, която тя избра, въпреки че регламента беше силно ограничен в формата. Беше до 100 на 100, а моята е 210 на 150. Така че направих изключение италианците, за което съм много благодарна. Миналата година имах участие в Ереван в Арвест Експо, пак по покана на организатора. Предишната година имах специализация в Cité des Arts в Париж, двумесечна, която, разбира се, беше едно удоволствие за мен като художник, тъй като там съм и учила, имам и участие в Есения салон в младите си години, 4 участия, така че един мой любим град.
е трудно художника да сам да говори за работите си. Поне на мен ми е трудно. В тази изложба мисля, че съм доста по-умерена, доста по-нежна, доста по-лирична. Винаги съм била толкова ярка. Някакси при мен най-главното е работата с цвета. Чрез цвета се появява и формата. Много често цвета ме води. Много често това е продиктувано от някаква емоция. Просто разливам нещо на платното и го следвам. Наистина при тази изложба беше така. Нещата седат леко акварелно. Може би естествено това се повлия от работата ми с акварел през цялата година. Но пак съм си аз. Пак съм ярка, пак съм много разнообразна. Аз винаги бягам от скучното, от това, че доста художници се повтарят. Винаги гледам и мисля за човека, който влиза в една експозиция. Винаги мисля, че той трябва да не скучае. Трябва да му е интересно. Ако на мен ми е интересно, знам, че и на зрителя ще му е интересно. Затова се старая и на мен да ми е интересно винаги. Обичам да се провокирам. Обичам да изследвам съвсем нови техники, нови начини на работа. Дори различен колорит. Така е по-лесно. Кухнята е трудно да се разкаже, защото всеки път е различно. Начинът на работа е различен. Естествено, винаги работя на музика, но никога не работя на тази музика, която най-много обичам, защото вниманието ми отива там. Избирам си нещо за фон. Нещо, което би могло да ме концентрира. Защото ако слушам любими неща, аз се разконцентрирам. Започвам да мисля за тях, влизам в музиката много дълбоко. Ако е нещо любимо, но фон, така е идеалното състояние за концентрация. Естествено, с течение на възрастта тия неща силно се променят. Като бях по-млада, фона трябваше да бъде по-силен, по-характерен. Сега улягам. Улягам и търся някакво спокойствие, някаква хармония. Нормално. В тази изложба интересното е, че се появи, казвам появи, защото не беше умишлено, появи се един остров. Тази работа е много по-различна от всички останали. На мен ми беше интересно, защото това е като отзвук от предишната ми изложба, която се наричаше Острова по обед, вдъхновена от един разказ на Хулио Кортасър. И абсолютно несъзнателно, започвайки да работя върху тази изложба, се появи острова. За мен беше наистина много странно, но работата се получи много добре. Същия колорит, разбира се, но тематиката е съвсем различна. Островите са другата ми слабост. Пътувам също по близки острови за сега, заедно с вулканите. Това са ми двете слабости, разбира се, защото на острова всичко е ограничено и е типично само за това пространство, само за тази територия и е уникално. И точно заради това обичам природата на островите. Дали Малта, дали гръцки острови, насякъде е много уникално и това е много интересно преживяване, една разходка из остров.
както едно изкачване на вулкан. Разбира се, това са особено изкачването на вулкан, това са толкова зареждащи случки, наистина черпя енергия, вдъхновение, емоция и наистина след едно такова преживяване се отприщвам да работя. Много е интересно, много е интересно. Това също е предизвикателство. Както заставането пред бялото платно, изкачването на вулкан по същия начин. Силата на емоцията е подобна. Наистина е уникално преживяване и надявам се да ми се случат още такива. Много хора са си купували от различни националности. Правила съм изложба в Кипър, излагала съм във Франция няколко пъти, продавали са се неща там, в Германия също. Тук в началото на творческия си път правих много изложби в хотели. Много чужденци купуваха нещата. Хубавото е на нашето съвреме и на социалните мрежи, че непрекъснато чрез Фейсбук ние виждаме всеки какво прави. Много чужденци виждат какво правят. Така ми дойдоха, колкото и да е, нали, странно и несериозно, по този начин ми дойдоха поканите и за Венеция, и за Армения. Галеристи от там ми видяха нещата точно чрез Фейсбук. И така ме поканиха. Така че колкото и да неглижираме социалните мрежи, специално за работа, специално за визуални артисти, според мен са много важни. Трудно е иначе да разберат хората от други страни какво правим ние. И естествено това зависи от стила на автора. Някои автори са строго концентрирани в своята националност като стил на работа, други не. Не, всичко е много индивидуално. Интересното е за тази изложба и за насладите, че когато я правих, осъзнах едно, че човек, за да усети насладата, трябва да е много ангажиран с действителността и с момента, и с настоящето. Защото момента се ражда и си отива едновременно. Ако ние много се безпокоим за бъдещето или страдаме по миналото, няма как да го усетим. И някакси това ми беше като мото през цялото време на работа. Насладата е момент и трябва да усетим. Работейки върху изложбата, се сетих за много липси в нашия живот. Липсата от четенето на книга, липсата от пипането на страниците,
от шума на хартията, шума на разлистването, мириса на току-що отпечатан вестник. Заради техниката всичко това изчезна. А това си истинска наслада. Това са едни такива дребни неща, които съставят живота ни и са част от действителността, а от доста време ги няма и ние може би не си даваме сметка за това. Аромата на кифлички, аромата на кафе сутрин по улиците. Това го забелязах в Италия. Има една такава уютна и домашна атмосфера, която някак си ми липсва тук. Да, това е дребните неща, които изчезнаха. Това е изложба и за липсите. Точно за тези малки детайли, които изчезват. Контактите, начина ни на контактуване изчезна. Някак си описваме емоциите си с емотикони. Нормално ли е това? За мен не е. Може би съм старо поколение, естествено, но не е нормално. Това са липсите в съвремието ни. Новков откри изложбата ми, за втори път открива моя изложба. Когато видя картините, всъщност аз го предупредих, че са много ярки, че са много различни, че са много експресивни, но той ги видя и каза: ти си много меланхолична вече. И съвсем преобърна света ми, защото аз очаквах точно обратното. Но явно той е усетил нещо, което за мен е било съвсем подсъзнателно. И той ме насочи към него и го разпозна. И може би е така. И може би тази меланхолия наистина идва от липсите. От липсите в емоциите, липсите в духовния ни живот, които са много. И това е тъжно. Позитивен човек и винаги вярвам в доброто и добрата нагласа. Старая се да се обреждам с такива хора. Също и се надявам посланията на тези картини и на този колорит да е добър. Посланието е най-важното нещо. Все пак ние отвътре трябва да сме позитивни като автори, за да може да внушим този позитивизъм. Няма как да оцелеем без него.